Не я е изнасилил вятърът. Не исках да заспива девствена. Баба плашеше само с паяци. Там държеше телата им старата. В главата ми живее насекомо, което е откъснало краката си. Не мърда, не жужи, като след кома забравил е сякаш за крилата си. И вече не лети, дори не жили. Очите му са средство за наяждане. Невроните, остатъчно изгнили, са нашите вечери от прокажени. И аз, и то вечеряме на свещи, а свещите са тъжни и разплакани. В главата ми, претъпкана със свещи, отдавна няма място за приятели. Но просто си живеем, монотонно, захвърлили предвзривно световете си. Безкрили сме и аз, и насекомо. Се учим как да ходим на ръцете си. Страшно кървяха ми. Горчивото, соленото се губеше. Смъртта ти бе дошла, за да се върна. Нямам си кой, а костите, дето ги глождиш посредствено, теб заобичаха простичко. Когато прекършиш врата ми, не ще бъда мъртва.